Между другото, хората ми казаха да пробвам някакви нови активности. Какво става? Това е Алви. Това ще остане във влога. С Илян днеска отиваме да яздим. Нали, смисъл коне. Излязахме от църквата тук, що да. Запалил съм една свещичка за всички, които не познавам, да са живи и здрави. Ай, чао. Добре изглежда, Майя. Добре. О, виждам кончетата как се въртете там в... О, ето го моя кон. Това е пони, бе, луд. Ми даде точно за мен. Кога последно си яздил? Преди 2 години. Но това нещо не мога да забравя никога. Аз съм бил само като малък, ма като много малък. Така че мисля, че съм го забравял. Просто са те разхождали на кон. Да, аз не съм яздил, но ме разхождаха. Ти влогваш ли? Снимам влог, между другото. Работиш? Работя. Опитвам се. Забавляваш се. Да. Не мога да повярвам. Това исках да видиш само. Ние много си говорим и неща в този момент обикновено съм такава... Кажа честно, ти виж самата закачалка е с формата на кон. Да. Какво става? Хареса ли ти? Да, много ми хареса. Как е емоцията? Много добре. Прекрасно е. Хареса ли ти? Много ми хареса, да. Си влезна ли в тръст? И в такова? Знам как. А в галоп? Браво! Да, бе? Много добре, много яко. Сега виждаш, следващия път трябва да съм с други дънки. Аз трябва да съм с дънки. Да, с дънки трябва да съм сигурен. Да. Просто трябва да съм с други, защото те са с ниско Просто. дъно и... Тегавичка. Какво става? Това е Алви. Тук съм за да ви кажа, че всички средства от закупуването на тези артикули, ето тези артикули, на здраве, отиват за фундацията за изоставени коне. И сега ще пусна Алви, защото след малко ще почне да скача. Айде, ето, на земята си. Приключихме с ездата, беше много яко. Аз за първ път се качвам като цяло, всъщност като цяло за първ път се качвам да язда. Като много малък съм бил... Кон! За първ път се казва да язди кон. Кон, иначе преди това само телета и магарите. Слънчета! Това беше наистина много красиво преживяване. Имаше уникални гледки. Наистина беше уникално. Да, природата покрай конната база беше прекрасна. Конната база се казва Адгор. Ще ви обясня малко по-късно всичко, което трябва да знаете за мисията на тези хора, за това, което ги движи, защото смятам, че трябва да знаем всички за тези красиви души на този красив свят, които просто правят живота цветен. Мисията им е да запознат все повече хора с връзката между коня и човека. Как ездата не е просто нещо, което отиваш и правиш за уикенда, това е нещо, към което поемаш отговорност към животното, да се научиш как да го водиш правилно, как да си едно цяло с коня. Защото това са едни прекрасни същества, които заслужават толкова внимание, колкото заслужава и вашето куче вкъщи. Можете да оставите своя кон там на пансион, ако имате такъв. А ако все още нямате такъв, може те да ви помогнат да се свържете с правилните хора, да си намерите своето животно. То най-якото е, че имат коне за продажба и коне за осиновяване. И да ви обучат да го яздите и да комуникирате правилно с това животно. Освен това, продукта, който видяхте малко по-рано, това канче, не е единствения. Те създават една серия от продукти, чрез закупуването на които вие помагате много за развиването на конната база и поддържането на този пансион, на пасищата, прекрасните пасища, конюшни. Всичко е направено с внимание и грижа и е от тях като едно семейство, т.е. с любов. Да видим бебе конче. Държах бебе конче. То държа бебе кон, аз държах патка. Не моята. Пак. Не моята. Как ти да го кажа? В момента отиваме сайд-квеста, да отидем до Пловдив да гласуваме, което апел към всички. Пак цял е мейн квеста, сайд квеста беше да ходим да яздим. Всъщност да. Имахме и още един сайд квест. Бяхме на църква. Може би трябва да направим добър сайд квест да отидем да ядем нещо. Да, най-накрая ще е хубаво, защото сме от сутринта на една ябълка и ще трябва да отидем да вземем Марио. Ще трябва да отидем да вземем Марио. Така отиваме да вземем Марио, отиваме да хапнем, отиваме до Пловдив да гласуваме. После съм на рожден ден, после вземем Илан и се прибираме в София. Това път искам да правя тройка, не мога ти угасна, брат. Сникаш ли го това? Заставам по чивица! Да, това е Марио. Здравейте.
Ето го Илянски пак. Минахме много набързо да хапнем. Така да ние минахме да вземем Марио като цяло, ама яденето беше покрай това. Как се чувстваш? Нагостихме ли те у нас в нашия прекрасен дом? Много ми е хубаво. Гледаш сега как се прави. Това са бисквитки Ядем кашу. с бисков. Гледаш сега. Так? Кашу с бисков. Да, и суджук. С свинско. Много хубаво. Сушено. Много е пасти. Просто, Марио както го каза, колко повече пари имам, толкова по-зле ям. Так. Браво. Браво, добре. Добре. Аз съм рискован. Добре, момче. Харесва ми. Техниката е на лице. Ай, реже още малко. Листа всъщност. Нали тръгнахме? Реже Явно, още ако малко. имаш... Реже. Това? Туха пасна за суджук. Чакай, ето малко кашу. Да, вземи малко с пастичката. Не е без соло, а така. Чакай, дай едно служиш, брат. Бързам много, затова едновременно закусвам, обядвам и си ям десерта и за двете неща. За вечеря има пине. И сега отиваме да вземем някакво момиче на споделено пътуване и ще пътува с нас до Пловдив. Обаждам, ще отиваме нататък. Ето тя вече говори с Илян. Мале, много е светло. Това ще остане във влога. Я виж колко е часа? Точно на време. Так. И дойдохме да хапнем първото адекватно ядене за деня. Къде едем? Едем Брадърс, най-доброто място в Пловдив. Искам Брадърс да ме спонсорира. Тук що гласувах, естествено, че няма да кажа за кой. Сега се прибирам към вкъщи, да се събира с нашите за малко. За да се приведа в някакъв вид, поне да се изкъпям. Funny thing, въобще не го прецених това още от сутринта, че нали, нямам никакви дрехи тук при нашите и така нататък. И аз хубаво ще се изкъпам. Ето нещо интересно, което да видим в Съдийския. Много е странно, като видиш рейс такъв голям на такава малка уличка. Денят още не е свършил. Видях се с семейството. Поръчахме пица, хапнахме по 1, 2, 3, 5 парчета. Какво е това, бе? В квартала ми са отворили някакъв нов обект. Бургери и хот-дози, бахти якото. Ама то вие не мога да го видите сега. Че е замазана тази камера, бе. Тя не била замазана, просто качеството е лошо на 0,5, както и да е. Отивам да видя Елян. Те бяха на рожден ден до сега. Така че може би в неговия влог ще има някакви други части. Аз бях доста чил. И си поговорихме с баща ми малко за политика. Обичам да го слушам за неща, от които той се вълнува. И да ми обяснява. Знам, че той обича да обяснява. Той обича да шерва knowledge и wisdom. И пък аз го обичам. Него. И не, че може да си говорим за темите, които аз искам винаги. Обаче пък като можем да си говорим I take what's on the table. Момчета, за последен път нямам материал, няма какво да ви дам. Разбрахте ли? Няма. Писаме! Ние идваме да ти дадем, бе! Аз си снимам мен си. В смисъл, вижте. Карта за Какво отстъпка. реших, че мен снимаш? Не, ето вижте на екрана трябва да се Ние вижда, трябва да че- се виждаме, Да, най-вероятно. ние ли се виждаме? Я да във вида момчета. Браво, много добре излизате. Супер. Както казах, деня още не е свършил. Той сега започва. Момчетата решиха да ме доведат Ти на тако, турски значи, ресторант. буквално, даже и в Турция няма такава храна, разбираш ли? Дали бе? Това е буквално най-доброто място, където някой може да спре да яде сигурно цяла България. Най-хубавата е дана кебаб. Най-хубавото от всичко. Добре, сега ще видим. Между другото, аз по принцип съм санял вкъщи и те ми казаха, че ще ям, Не, ама... спокойно, ще ядеш, не се притесняй. Ти ли плащаш? Да. Деня сега започва. Добре, Елян плаща. Че? Аз казах ли ти? Мерхаба. Машалла. Там в края. Да ги вада, му ги дам. Тук що преценихме
Пред Йоан оставяме го. Му контент креатори, тук правим последната част на влога, 2 часа сутринта, казваме си чао с момчетата. Да, вземи и двата телефона, снима едновременно. Шумаме си, казваме чао и двамата си лян, ма чакай телефона тук, чакай да извадим да снимаме. Момчета, чао лек! Последния разговор, който имахме в колата, това е заключението за днеска, че наистина каквото се ме посееш в мисълта си, такова ще женеш. И това много ми помага в случая, защото за едно известно време, доста дълъг период от време, прекарах, поливайки едно семенце на страх и на съмнение в себе си. И откакто започнах да си говоря по-често с Господ и да благодаря за нещата, които имам, да ги оценям на момента, в който ги виждам, чувствам, чувам и така нататък, съм спрял да поливам онова семенце на страх и на съмнение. И засадих едно ново, на вяра. И вяра не само в Господ и в тази сила всевисша, ами и в това, че тази сила е и в мен до някъде. И съответно вярвам и в себе си повече. И както бях качил в Инстаграм на едно стори, думите на Елян, нали, когато си говорихме за вярата в Господ и когато каза той, че започвайки да вярва в Господ, това ме е помогнало много, защото просто е пуснал и е предал контрола на него. И всичко това ме води до следната мисъл. Вярвай в себе си, защото ти го дължиш на себе си и само ти имаш силата да промениш живота си. Господ е инструмента, с който ти ще промениш живота си, иронично, чрез предаването на контрола на него и просто опитвайки се да дадеш най-доброто от себе си всеки ден. С една вяра, с една цел, с една визия, без страх. Да живееш свободно. Това е много добро заключение за край на влог, бе.